Колко празни души още се разхождат по този свят, докато същества с пълни сърца си отиват в тишина. Животните ти пълнят сърцето само с един поглед. Човек трябва много да е празен, за да им причини болка. Понякога злото не започва с жестокост, започва с нетърпение, с раздразнение, с мисълта, че някой пречи. Животните не са проблем. Те не са виновни за умората ти, за гнева ти, за живота ти. Те усещат само това, което им даваш. Ако не можеш да бъдеш спокоен, ако нямаш търпение, ако ръката ти се вдига по-лесно от сърцето ти, не гледай животно. Не мога да си представя свят без животни. Честно, не мога. Без хора някак бих го приела. Но без животни това вече е страшно. Празно, студено, болно. Когато си ядосан, те те успокояват. Когато си празен, те те пълнят. Когато си изгубен, те те връщат. И затова не разбирам как човек може да им причинява болка. Как може да посегне на нещо, което не му е направило нищо. Как може да нарани същество, което му дава само доверие. Това не е сила, това е празнота. И ако този свят иска да оцелее, трябва да спрем да убиваме, чупим и плашим онези, които всъщност го държат жив.